Здравейте! Ние съм Безрукова и може би ще ви се стори, че напоследък сме се прехласнали по нискокалоричните сладоледени десерти. Днес ви предлагам една версия на сладоледен десерт, който се приготвя от скир, пюре от ягоди и малко повече от ягоди. Рецептата е много интересна, затова не забравяйте да се абонирате за нашия канал, защото ви очакват още много такива. Ние сме Безрукова и започваме. В блендера си сложете една чайна чаша почистени ягоди и ги блендирайте за не повече от 30 секунди. Дори 15 са напълно достатъчни. Не трябва да се получава сок, трябва да се получи да е най-дросмиляно. В тази чиния съм нарязала 3 супени лъжици ягоди и към тях ще добавя пюрето, което направихме. Добавяме 2 чайни лъжички мед. Разбъркайте добре, за да не остане меда на дъното. И сега добавяме скир. Може да използвате подсладен, тогава изключете меда, може да използвате натурален като мен. Половината от буркана. Този буркан е 500 грама, значи ще сложим 250 грама скир. И вадим силиконовите формички за лед. Разбира се, може да опитате на вкус и да прецените дали, ако не е достатъчно сладко за вас, дали няма нужда да добавите още от меда. Пригответе си формите. Сега изливаме това, което направихме в формите. Гледайте да не разливате извън самата форма. Това е. Сега ги слагаме в фризера, за да стегнат. Нашите десерти вече са напълно готови. И сега ще ги извадим от упаковките. Погледнете колко добре се получиха фигурките. Това е мече. Тези, които са като фигурки, ще ги оставя без шоколад, защото някои от хората в моето семейство не харесват шоколад. А на другите ще разтопим малко шоколад. Тези също станаха много атрактивни. И накрая малките сладкишчета, които са във форма на половинки яйца, можем да ги слепим. Ще ги оставя така, за да имаме малки десертчета шоколадови, шоколад с сладолед, които да хапват тези, които не могат да си позволят цял, така да се каже, десерт. За украса ще използвам този белгийски шоколад, който се води рубин и би трябвало, когато се разтопи, да е розов. Това са 100 грама такива пелети. Ще ги разтопя в микровълновата фурна на принципа оставям за 30 секунди, вадя, разбърквам, ако е нужно още 30 и така докато се разтопи целият шоколад. На тези ще направим ето такива шоколадови линейки, защото не искам да има много шоколад и да стават прекалено калорични. От това, че сладоледът е студен, шоколадът веднага почти ще замръзне. Слагаме ги в шоколада. Обвалваме ги от всички страни. Оставяме съвсем малко да се изтече това, което е излишно. И слагаме на хартия за печене. Така ще получим чудесни и малки сладоледени десертчета, които после някъде долу в описанието ще ви кажа какво излиза като калории. Получават се по-лесно невероятно. Аз използвам формички, за да се получат по-красиви. Може да ги залете с шоколад, но ако не обичате шоколад или искате да станат още по-диетични, просто ги оставете така, както са. Тези мъничките ги направих нарочно, тъй като аз следя калориите напоследък. Те са по-добрия вариант. Просто си хапвате един, така да се каже, студен замръзен бомбон. Хем се охлаждавате, хем се подслаждате. Надявам се, че рецептата е била интересна за вас. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да сложите палец горе и да ни пишете какво мислите за нискокалоричните сладоледени десерти, станали толкова популярни от TikTok в днешно време. Благодарим, че бяхте с нас. Ние сме Безрукова. Довиждане!